Да се освободим от емоционално незрелите хора е практическо ръководство, посветено на хората, които се борят да заявят собствения си аз и да излекуват невидимите рани, получени в детството. Авторката Линзи Гибсън, която е психолог с повече от 30 години опит, обяснява какво означава да бъдеш емоционално незрял. Тя показва, че емоционалната незрялост не е рядко явление, а по-скоро е разпространена и често незабелязана проблематика, засягаща хора от всички възрасти, полове и социални групи. Също така обяснява, че емоционалната незрялост не е Неизменна черта на личността. А по-скоро е резултат от недостатъчно развитие на емоционалните умения и способности, които могат да се подобрят с време и усилие. Гипсън разглежда различните типове емоционално незрели хора и дава примери за техните характеристики, мотивации и начини на общуване. Предлага стратегии за това как да ги разпознаваме, как да се защитаваме от тяхното влияние, как да изграждаме здравословни граници и как да развиваме своята емоционална зрялост. Да се освободим от емоционално незрелите хора е полезно и проникновено ръководство, което разкрива една от основните причини за конфликт и неудовлетвореност в междуличностните отношения. То предоставя не само знания и инструменти за справяне с предизвикателствата, но и вдъхновение и надежда за постигане на емоционална зрялост и хармония.